Защото когато е по-малко изпитанието, значи по-малко страданието, дават ти нещо, разбира се, и ти вървиш нагоре. Но едно време, за да стане светия, сега вече не слава на Бога, че отмени тия работи. Значи едно време, за да станеш светия, няма начин да не минеш през мъченическото. Аз сега питам, татко беше преди години. Викам, тъпя, аби аз тя минаваме главата и тя ми режат на кръст, това, онова. Викам, не, че не съм готов, ще ме прибия с камъни. Ясно, не, всички са минали по този път, я ще мина. Обаче викам, ако може да ме отмине горчивата чаша, както ти казваше, викам, преди 2000 години, ама не те отмина, нали? Тя вика, сега, искам нещо да ти кажа. Ако човешкото, вижте, това го казвам за този път, ако човешкото съзнание продължава да расте в добра насока, вика, хората започват, голяма част от хората приемат, вика, словото и започват да прилагат принципите, които са хубави, божествените и природните, т.е. добродетели, като започнат. Вика, на всички аватари и всички, които има определено вече, слизат отгоре. Нали, всички, дето вика, ще стават светии, може да минат и без мъченичество. Тоест, може да не те прибият, може да не те разпънат нещо, да не те убият с камък, може да мине. Вика, аз виждам, вика, една тънка ивица на розовата светлина. Всичко това са негови думи, които ги... Колко съм запомнил едно към едно, защото това беше преди много години. 5, 6, 7, 8 години, не си спомням. И аз не съм си поставил тогава въпроса да запомням всичко, макар че имам изключителна памет. Не го крия. Силно не се убедила в това, че мога да помня всичко. Но, понеже бързо текат отгоре беседите, не мога да го асимилирам, за да го включа, да си го сложа, нали, в скала на паметта. И аз, каквото хвана за опашката, едно за ушите, едно те текат. Но това специално поне се отнася за мен, нали, айде и за моето гръбче и продължението на гърба, нали, да не ме тупат. Викам, я да видим как аз мога да си измъкна, нали, все пак нещо меркантилно, нали, нещо егоистично има, ама сега какво да се прави, човек все пак е оплашен. Що? Господ, слава тебе, тата, толкова пъти се моли и предишната вечер, преди, нали, да го хванат и да го закарат, моли се кървави капки пот. Значи през порите да избият кървави капки пот се стича от него, представете ли какво напрежение било, защото той е знаел какво ще преживее. Това го пише че на нагада. Някой да го потвърди, който е чел внимателно Евангелието. Ги каза, да. Да. Вика, да. Това пише в Евангелието на Йоан Богослов, който казва, най-точно казва, че вика, като започне да се моли, той взима Петър, Яков и кой още един тримата и се отделя на хълма, където се моли до Гециманската градина. Там на една височина. И отива и почва да се моли и вика, бъдете будни, се молете за мене. Тоест да му подкрепят духа, все пак. Те отива, легат и заспиват. И той отива, буди ги след един час. Казва, не можахте ли малко да издържите будни? Пак отива, пак се моли. Те го виждат с кървавите капки, пак отивате, пак заспават. Значи, апостолите, виждате ли какво? Така мога да кажа и разбира се, да. Това е болско съзнание, бичешко съзнание. Спокойствие, те ще разпънат учителя им на следващия ден и след 2 дена да става това. И така, че следващия ден минават изпитанията всичко, тя ти се спър. Значи наистина трябва да си съпричастен с него. Виждате ли какво е било съзнанието преди 2000 години? Значи, щом Петър 3 пъти се отказал. Да, имай смелостта. Да, ама няма. И затова, когато казвам, че е най-верният, най-смелия, най-преданият и всичко останало от апостолите Юда, Симонов и Искариотски, аз не се шибам. Защото те, двамата, Исус и той, си изнесли целият това и заради това сега в момента е Юда, който има съвсем друго име и е Дух Светия горе и е велик архангел, нали, е получил много бонуси от небето за изластници, защото е изнесъл втората по тежест мисия след Исус. Той е казал, Юда, на тебе разчита Отец. На никой друг не може да свърши тази работа. Другите са съзерцатели. Вие виждате с техното бичешко съзнание дебелокожо. Ясно е какво е. Ами Юда е бил най-интелигентен. Юда е бил най-грамотният. Не напразно е бил отговарял за финансите на групата.
И още двама тима са били грамотни. Матей Бирни и Йоан Богослов, това най-малото момчеце, където е. И, разбира се, и Филип. И накрая Павел, но той се приобщава по-късно към апостол. Лозам така нещо да ме гложди от време на време, нали, за прехвърлянето в вечността. И за себе си мисля, но от друга гледна точка съм напълно спокоен, защото знам, че много си заминаха с успение. Църквата казва успение на онези, които, значи, не казват смърт, не казват това е преминаване във вечността, а успение. Значи успяваш да се прехвърлиш през Рубикона на земното, на тленното, в вечното, във вечната светлина. И затова успение на всеки един светия, който го пише църквата. А дори да не го пише църквата, това е успение и това е преминаване отвъд, в светлината. И затова е цялата подготовка. Но подготовката специално на нас е да си свършим работата, защото и аз мисля. Днеска беше тук при мен едно приятелче много близък и викам му, виж, тежка ти е мисията, знания. Но, викам, трябва да я свършиш. Вика, аз вече 90% съм я приел и усещам, че имам, да, може, викам, имаш и помощта на небето, то ще избуте, защото това е защо днес дух? Защото ние сме определени. Аз мислих, че дух може да ми вземе службата, ама не може. Как дух, като ти си писан в списък? Няма дух. Какво? Сега небето дух да плаща тук. И на ново обучението от това до я, то целият преход, който е, изглежда на шега, но целият преход ще се забави сигурно с 50, 60, 70, 100 години. А това не. Значи вижте какво, от една човешка единица, а всеки един от нас е едно болче от голямата машина. И всеки ви казва, без мене може. И се отгърпа. Редника и пешката може да се отдъпнат, макар че всяка пешка може да стане царица. Офицер и кон, и топ. Нали? Но ако редника се обърва, редника се отдъпва, слагат друг редник. Сержанта дори може да отиде до старшината. Ама вече, когато е ротния нагоре и почват офицерските чинове, подполковник, полковник, накрая генерал. Как генерал и главнокомандващия маршал се го смеят? Погледнете от земна гледна точка. Държавата е го учила, правила всичко, издигнала го до теб. На него всичко му е ясно, изведнъж да го сменят. Как ще го сменят? Кой ще командва тази, а на него всичко му е ясно? Цялата работа. И понеже те го обясняват по този начин. И много от хората, те не искат да си приемат. Но ако е в началото на мисията, може да го заменят. Но ако не е в началото на мисията и вече разчитат на него и той има по-висока длъжност и чин, тогава почват да го бият до дупка, докато не каже, да, Господи, ще ги гледам много. И затова, който много става, а не иска да си вземе и продължава да става, защото просто не иска да си вземе службата. Това е цялата философия, а не нещо друго. Не да те тормозят, верно. Кармата си изплаща, ред други работи има. Но когато абсолютно усещаш, че всички неща са нормални, обаче продължават да ти се ступат негативи на главата и почват да те литат като футболна топка от едната от другата врата, аджеба има нещо. И аз като започнаха да ме бият, първото нещо, което отказах, викам, силно ще те ям месо и убивам живот. Да, край. Вече повече няма хора на лоб. Мина време, викам, вие нали време на хора? Аз вече тия работи са ми ясни на мен. И накрая, значи, ето, 2000-та година беше на 1 август. И се качвам на Кръстова гора. Ама преди 1 август, 2-3 дена. И горе няма нищо, за да не е ни вафли. И аз съм си взел 2 дини хляб, още ядях месо. Обаче месо не взимам, защото ще се развали. И кашкавал силни съм се взел, такива работи още продължават да я. Качвам се на Кръстова гора, слагам, имах един бус Volkswagen транспортер, слагам го под една сянка, под самия връх Кръстов. Значи тогава тази новата сграда, дето е само бетон като общежитие за калугери, дето е направено там, не знам какво беше, нямаше. И още не беше асфалтиран път. Или пътят току-що го асфалтира. Или същата година го асфалтираха през 2000 година, много добре се спомня. И пътя го, преди това съм се качвал 3-4 пъти по стария път. Каманак, знаете какво е, но вече буса е висок и може да мине като джип. Си качвам горе и на втория ръд отивам до
Имаме едно такова котлонче, праси топла вода, пият топла вода. Аз тогава имах. Така, обаче знам, че от първи почват богородичните пости. А баба ми и майка ми бяха много религиозни у нас от та до я. И това ми е останало като една програма изключителна. И викам, от първи аз мечем постите почват. Кай, няма месо, няма нищо. Няма силенка, няма кашкала, те са 100. И затова където и ги дав там на животинките, това дето бях вземал, и само един хляб. И казва, че изкарам 15 дена, вика, имам това хляба, те ще станат. И вафли, обаче отивам за късмет, чета във вафлите. Защо са им слагали вътре някакво масло, не знам какво бе. Палмово. Палмово. Не, те растителни имат, ама има яйчен бълтък ли бе, някакви бисквиди с такова беха, жълтък. Викам, че нормално ли се ходи? Аз знам, че тия работи трябва да бъдат постни. Нали? И викам, и от това му отказах. По едно време усещам аз, нали, а преди това вече бяха почели да ме тормозят с всички изпитания. О, бой, литане, чупене, те не се занимават. Години преди това. И аз викам, изведнъж ми минава една мисъл, викам, абе, след постите от първи. Я, изобщо се спъме месото. Мене ми казва, може би нещо, викам, така ще ми малко може да се поправят нещата с живота ми, защото много бой. Всеки ден бой или през няколко дена, неудачи. Аз си живеех точно като Симеончо, като крес. Ама всичко ми беше така. Не мога да съдя Бог. Благата идваха така. Само за нещо си помисля и идва. Аз нали не съм искал това някакви направо. Но всичко останало, или каквото пожела за някой приятел, и на него му се случи. И те непрекъснато идват и ме молят за тия работа. Георги, виж какво, аз имам една работа, вика, как ще стане? Те ме питат, те не ми казват благословия, тогава аз няма, нали, тия работи. Говорят си обикновени неща. Ама ми казват какво искат, нали? И само аз, ако си помисля, то става. Ето това, нали, просто да помогна на този човек за неговото желание. И се отказах от тогава от това. Може да се каже, че полудоброволно, нали, полудоброзорно. Да, от това. Но след това вече другите работи, след като получих, малко след това получих вече връзката, като ме посветих и инициацията така основно, вече това текст казва. Това, без да. Ако аз го продължавам, аз обаче не слушкам, 2 години си карам колата. Махни, спри да шофираш. Бус. А така ли? И на предела такава катастрофа стана, че такава зрелища, че дойдеха радиото и телевизията, дойде на Благоевград да снима. Това е на Благоевградския предел, там, към Баско и към... Ти знаеш къде е, в местността Баба Свети, сега си спомням. Буса кара, аз съм го натъмърил и отивам на Семково. Викам, може ли отида на Семково? Може за 2 седмици на Семково. В Южна Вила ще карам единочество. Аз кукавах вече в планината. И обаче не се разделям с шофьор Лък. Това беше последното. Отучиха ме да летя, отучиха от Ибалово, но карам ви се помня. И Буса е пръв, след него 4-5 коли, защото той бавно движи по завоите. Аз нямам видимост, завоите са на по 100 метра, нали, и така. И аз гледам до гледалото, изкача едно БМВ с 120 и виждам как набира скорост. Цялата колона, аз нямам видимост, че съм първа кола, а той не е знал, че се кара отляво, от дясно. Само отляво, цигане. Купува си БМВ и книжка за 500 лева, всичко си казва, нали, в полицията. После няма, че беше. И зад мене гледа, изкача един пикап, голям, светъл, и се блъсват челно, ама по половин кола. Пикапа се качи нагоре по склона 10 метра, а на БМВ-то му паднаха предните две, защото сигурно са 150-60 км без спирачка. Значи подминава целият ред коли, настига буса и като снаряд удря го 50 см бъдо, изхвърли буса, качи се отгоре, буса падна върху БМВ-то и двете коли се търкаляха заедно 15 метра, като да е полицията да измери. Спирачен път. Аз съм легнал вътре така, а тримата цигани са легнали под седалките, за да не им стане нещо. Като видяха колко е смачка на едната и другата кола, от едната и от другата страна, ама спре народ, полицията дойде след 10 минути от разлог. Въжетата.
цял ден. Не пускат никого от тук. Телевизията, 2 бързи помощи. А фактически на мене нищо, на двамата цигани нищо отзад, а на техния братовчето, дето кара баш тоя, Ризо Берамов, 28 годишно момче, той охче. И те го избъркват с щанги. Отвориха вратата, веднага хората и той продължава да очи и го сложиха така на тревата, и от бързата помощ, хайде на носилката го закараха. След 1 час иде един полицай и вика: ей, циганина, ако го видиш, вика, на снимка трябва да го биеш. Абе, нищо му нема, охчела, вика, да не го бием, защото вика, виж, да летите да го прибие. А той, нищо, вика, му няма. Тук той вика, малко натиснат, вика. Ма как бе? Вика, този следовател, дето е по тежките случаи, нали, има държавен следовател. Той вика, така си е до сега човека, вика, що ме викат и мене, бе? Това е само теники. Вика, правете там протокол и си заминавайте. И ми вика, господин Избърски, много съжалявам, идва Клавдия там, шефа. Вика, утре трябва да дойдат да попълниме, вика, в Благоевград протоколите. Защото сега, чако Благоевград, тя викам, ама аз викам, тя ще се прибере, ще кача на път на помощ, викам, буси и ще го прибера. А той се обърнал на една стана, те изтекоха масла, всичко изтече, нафтата и акумулатор. И обърнахме го така и чакам сега да дойде. Обаче, докато чакаме, другото момченце, което беше с пикапа и напълно невинно, нали? Ама добре, вика, довече бех с колан, и нищо му няма, вика, само тук леко ме болят гърдите. И викам, бе, ти къде за къде беше спрямал? Краси се казва им, много свесен мъж, от Банско. И вика, бе, виж сега, в нашия град един грък има един цех шивашки. И вика, ме изплаща често, един път в седмицата хода до Гърция до тях, вика, с този пикап нещо пазарувам, вика, и карам обратно. Абе, вика, 2 дена нещо не ми дава да тръгна и днеска тръгнах. Вика, какво се случи? И аз викам, абе, какъв е? Вика, вика, гърка, вика, тук дава много, тук целият район го познава. През това време той се обажда на шефа си, че е станало нещо и не може да отиде. И след около половин час идва византиеца, как ми тигна кръвното, аз вече бях станал кротък, иначе ще го хвана за гушата моментално. Обаче какво става? Идва той, пуска да го през червените въжета, защото, нали, неговия шофьор е участник. Полицията е отцепила всичко и не дава пиле да пекват. И той идва, служил си, там е едно БМВ, много от червените въжета, спря там, идва така. И вика, Краси, какво си направил от тази кола, бе? Та повече, нищо не става, бе. Защо го става? Леле, по-песнах, вътрешно. И викам, бе, ти човек ли си или избъргаш? Византица. Слушай, бе, що не пита това момче, че можеше да загине, бе? Него помни на 28 години младо, викам, хубаво, добре, че било е с колан. За тази теники е консерва на кутия ли, бе? Ти нима нямаш пари, бе. Викам, я се погледни, имаш цех, богаташ си, какво искаш? Знаете ли какво стана? Народа прескочи въжетата и линч. Като се скъпа, полицайите извадиха палките. Щяха да го убият. Значи, не, само му викам. И уния като почаха да му викам. Паразит, кърнеш, експлуататор, пуф! И почаха да го будат. Той легна на земята, то отнесе неколко, докато дойдат полицайите, докато извадят палките и викат назад. И полицайите му наприха кордон. И го пазят. Не, искам да ви кажа нещо друго. Народната любов какво прави? Продължаваме. Нали искате още да слушате? 5 минути, защото такива истории много обаче. И сега. И той заведоха го до БМВ и с една полицейска кола пред него го изведоха да си замине. И сега. И аз викам, на другия ден отиваме да попълваме протокола. Циганинът и шефа на полицията, а ние отиваме при следовател. Следовател вика, господин Избърски, сега. Той няма гражданска отговорност, няма нищо, ако искате да вземете някакви пари. Аз като се отидох, чудо, буса ми само с плеска на моята врата. Нищо друго няма. Обърнахме го, напълнихме го с нафта, масла, акумулатора. Вземах един друг. Так, запали си ръба. Ма викам, аз тази врата ще изчукам сам. Нали? Свалих после корите, свалих вратата и ще я направих сам. И ще я пръсна с един шпрей и край. Нищо. Обаче като отиваме на следващия ден, аз виждам предишния ден какво ми има на мене и викам, бе, и следовател вика, трябва да го съдите и така нататък. Викам, какво го съда, бе? Той е на възрастта на сина. Той е неразумно момче. Викам, подписвам, че нямам претенции към него. Нямам претенции никакви към, викам, Мургави Арон, Ризоберам. Черно на бяло го пише, викам в протокола, нали може? Може. Така. И подписвам,
описвам случай и се разписвам. И викам, и следовател пак чупи ръце, гледаме аз с голема брада. Тогава и голема коса, и не така, и атракция. Той известки, много съжалявам, че днес до дата губиме ви времето. Вие какво работите? Викам писателство. И по едно време идва Краси. И Краси трябва да разпише протокол. Нали, другото момченце, влиза при началника, не слиза при нас. И Краси вика, Георги, чака да подпишем и ще ходим и се черпим, вика да пиеме кафе тук. И с Бога, брат, ние вече нямаме никаква работа. Работата беше за един час. И вика, искам нещо да ти кажа какво чудо стана. Викам, какво чудо стана? Не, какво стана на моя началник? Вика, на шефа там, където е, вика, аз се прибирам с нощи и му казвам, че днес ще хода до тук с моята кола, нали, личната, да подписвам протокола. И му казвам, че този човек няма гражданска и трябва да го съдиме и така нататък, ако иска да вземе някакви пари за... И той ви Краси, подписваш, че нямаме никакви претенции, нищо не искаме, аз ще купа нов пикап специално, ти ще го кажеш и ще го дам. И аз вика, гледам, не вярвам на ушите си. Той вика, Византия, 100 пастица, викам, то не е нормално. Изведнъж вика така, широка душа, всичко вика, ще ти компенсирам. Сега вика, мога да не идваш няколко дена на работа, докато купиме новия пикап и аз ще го дам на тебе да си го разработиш всичко чисто ново. Вика, да, тази тенекия ще е бъде. Представяш ли си как се е изменило съзнанието, но от какво? От всенародната любов. Те ми дека, че толкова много да го мрази, че ще го пи. Това е цялата история, как ме отказаха, нали? Край, после буси го дадох на зетни, дето да си зарежда магазините с него, защото зареждаше с една лека кола и край, повече. Чак сега, миналата година, 2012 година, вече татко ми разреши да шофирам и сега даже си не ми е останила една кола. Но до значи, точно 10 години не ми даде да се кача на автомобил или да карам нещо. А мотоциклети колко ми се карат, и сами се карат, да? И така. А защо не? Защо не? Защо не може? Ами не може, виж какво да сейват. Искам нещо да ти кажа. Всяко едно хоби или всяко едно те отлъчва от основната идея и руслото на мисията, т.е. от талвега на реката. Значи или към този бряг отиваш или към този бряг. И понеже виж, небето не ни държи сметка сега колко време ще седим, а колко енергия и за какво ще използвам. Значи затова те бият през пръстите и те ритат, нямам думи. Ако употребиш една енергия, значи енергия аз съм употребявал за чудеса, само коя е трябвало. Но примерно да спи на дъжда, само и само заради това, че от тук ще отида на 100 метра до хлебаницата и за да не ме вали, аз знам челнами. Това са магиоснически работи. Може да го спреш, но после ти искат сметка защо го спреш. Разбирате ли? Защото магиосника, където е предвчера тъмната страна, има право да прави каквото си иска, но него му се пише на карма и той после плаща. Аз сега в момента ме питат, добре, за какво го правиш това? Примерно, ако има 50 или 60 или 100 човека и са на поляната, и аз гледам градоносния облак идва. И не веднъж съм го отклонявал, чисто и просто го отклонявал. За да нападне тук градушката заради хората. Имат празненство, масите са наредени, столовете и то както идва оттам. И се чува свистенето вече, само завие и замина. И града падне друга. Но за това можеш да го направиш. Можеш и лет други работи. Примерно, когато бяхме последния дъждовен ден, Диана е няма така, от Бургаската бяхме на последния нос. На Селиста. И на Селиста. Валираш, дават го целият ден дъждовен, аз сутринта отивам 7 часа, двете момчета, само пазача на къмпинга и пазача на паркинг. И в един фургон, и аз влизам вътре, здравейте момчета. Викам, кафе, вика, чакаме да отвори кафеджиката, моля, днеска няма да има плащ, няма да има нищо. Коя дата беше? Беше 24-ти... Не. Значи започнахме на 22-23 март, а завършихме на 8 или 10 юли. Нещо такова беше. Юли топло, хубаво, баш в разгара на сезона. Те викат, днес кавалия. Аз викам, момчета, след 2-3 часа ще пекне слънце, ще стане 40 градуса и тук къмпинга, викам, и паркинга ще се напълни от коли. Само нашите коли бяха 10 или 12, където бяха там.
от София, но от Бургас се бяха отказали 2 коли, като бяха, те виждат сутринта дъжд, обаче тя не им вика. Георги каза, че ще пече слънце. 11 часа вече става, от 12 сме точно на носа, они още не бяха дошли, и 11 15, аз излизам, защото съм меланкало, небето погледно с черни облаци. Според авиометеорологията, която съм учил, има да вали цял ден, защото така и тих кротък дъждец небе. И аз излизам от караваната, къде бяхме черпи момчета кафето. Там тя дойде кафеджикът и отвори, разбира се. И обаче няма други хора. И викам, тате, май вчера ми обеща нещо, викам, слънце и това онова. И кръгвам, както си меда си дъжда, аз вече така отивам към плажа. Викам, отивам и заставам. И той вика, върви. Застани, вика, на пясъка на морето и се върни към морето, на изток и си дигнява се. И аз отивам, и си така ръце. Той вика, аз сега се обърни обратно на 180 градуса и погледни на югозапад. Гледам, шамилка идва на себе. Обръщам се и от югозапад гледам една тънка синя ивица. 11 без 5 или без 10 беше. В 11 без и 15 небето започва да се чисти. В 11:30 температурата стана такава, че изпарението почва да се изпарява. В 12:30 седяхме на земята. А беше валяло 2 дена и половина преди това денонощно дъжд. А напълно сухо. Когато те дойдеха някъде към 12 без 15, слънцето пече и аз ги чакам на носа. И след малко почакат да идват и викат, бе, ето, ние идваме. И дойдоха около 10 човека. След това дойдеха вече ние, викам, виж, щом сме казали 12 часа ще направим ритуала, нали, алийския ритуал, молитва за България и така нататък. И викам, след това, Диана беше донесла шише вино, една погача такава питка, не знам какво, там да направим. И ние направо си седнахме на земята, на една бяла кърпа, тя вика сложи като покривка и седнахме там горе точно на носа. И към 12:30 дойдох още 5-6 човека. И казаха, ние идваме отдалече, се позабавихме, ама не могли да намерят този нос, защото си ни стане, как да кажем, един по-малък и един по-голям. Ние бяхме на този по-големия навътре. Те най-напред докато отидат на другия, докато се размотават, докато се върнат, се бавили 15-20 минути хората, защото не са и идвали, разбира се. И така. Това беше цялата история. Утре ще бъде ли слънчев деня? Ти съмняваш ли се? Не се съмнявай. Не се съмнявам. Още днеска се получава. Миналия път не казах. Даже вчера ми се обадих. Да, жената ти казала, знаех си. Така е. Не може да бъде Прогноза го дават валеж днес, Не, от утре. неделя. Да, от неделя ще се учи. Още не е. Той днес беше слънчево. В сравнение с нашия климат, като си беше и лято. Някъде 7 без 20. От тук на Всеки случай, как да кажа, има аватари. Аватарите са два вида, не знаеш, това са служителите на светлината. Едните съзнателно работят и си чистят работата и си знаят за какво става въпрос, а другите несъзнателно, просто с присъствието си и с съществуването си правят. И повечето са такива, между другото, защото всяко едно село си има поне един и всеки гад има по няколко, нали. И има някой тук от присъстващите са шефове на аватарите на техните места, на техния регион. Не го знаят или не го знаят, няма значение, обаче отговаря. Затова са тук. Не обикновен аватар, а шеф аватар, който отговаря за региона, така се каже управител. И между другото казва, че управител е най-точната дума, защото управител управлява. И как управлява? Значи, право, с правото управлява. Значи с право трябва да управляваш, с справедливостта трябва да управляваш, затова си управител.
Иначе може да се кажат и директор може да кажат, нали? И шеф може да кажат, и командир. Командир е следното. Значи командира, как и управителя се слага, разбира се, от светлата сила, но ком означава връх. И вижте, имаме и даже връх ком. Там е команда, командир, ком, като се каже ком е нещо, което е фактически випа, най-високо, което има право. Командир. Така. И той раздава команда. Ама това е друго. Докато управителя управлява винаги справедливо. Командира може да управлява справедливо. Как може да командира? Той е шеф, удар по масата и в мен някой да гъкне. Това вече е военната дисциплина. Където. И, значи, аватарите чистят всички глупости, но те чистят временното хало. Халото, знаете какво е? Това е аурата. На човек се казва аура, на всичко останало. Дали е връх, дали е дърво, дали е част от географията, да кажа, нос, полуостров и така нататък, когато го се покрива голяма част, се казва хал. Халото е, вижте, светлинна обвивка на нещо, енергийна, светлинна обвивка. И това хало, всяко едно село го има. Всяко едно село има аура. Хайде, да го опростиме. Всеки един град. Обаче, в тази аура, всички глупости, които ги направят за 24 часа местните жители, се отлагат. Те и в нашата аура е същата. Нашата аура са отразени пророците и добрите. Или ясно виждаш се, като погледне, и му става абсолютно ясно този човек срещу него. Обаче той преценява следното. Отварям скоба, аз за това много пъти съм говорил. Ние гледаме другия човек през нашата аура. Значи, аз ако гледам, понеже тия работи ги отчитам, и затова това е дадено на различаването, не можеш да бъдеш подведен. Но ако не ги отчетеш, твоята аура и ти виждаш си пророците, виждаш си и добродетелите, които са наслагани в твоята аура. Той ги вижда под съзнанието, през теб тока преминава. Но виждаш вече аурата и на другия. И на другия, когато го погледнеш, защото и ти почваш да го преценяваш, виждаш аурата и понеже човек по принцип има егоистичен характер, когато гледа другия човек, вижда негативито. И слага, он има 10 негатива, ами ти си имаш 10 негатива. Понеже ти за себе си винаги мислиш доброто, а за други не. И казваш, леле, то колко е лош човек, а вие сте еднакво лоши. Обаче ти и твоите лошоти ги приписваш на другия, на самая. Значи, ако той има добродетели, някой ми погледне мен и вика, какъв златен, какъв хубав човек съм. Защото неговите добродетели си ги приписваш на себе си и викаш, лели, аз съм толкова светъл, толкова прекрасен човек. Вече горе-долу ви стана ясно. Аватара какво прави? Цяла нощ мига или не мига, значи ако е съзнателен, той изчаква времето и на него му е дадено време всяка вечер, защото има връзка с духа, отколко доколко най-добре да изчисти, когато си отиши цялото село. Значи, от нашата махала, силника няма, има двама с по... Един е от българската махала, един е от мургавата махала и уния като надуват чалгата, цепат селото до 2 часа. Макар че това на мен, ако трябва да заспя, не ми пречи. Но въпреки всичко, тя надува чалгата. И особено от единия край има такива песни, че аз си мисля, социализма беше такъв, че не даваха нищо, което да бъде нито една неприлична дума да излезе в ефира. Тук само като чувам, не мога да погледам на ушите си, като чувам текста. Поне те издули и цялото село и се чуват. А викам, това нормално ли е, не е ли нормално, но не знам как е. Всичкият този буклук отива и се лепи на това хубаво село и прави един егрегор, който е една сфера и тази сфера е разумна. От нея братските същества, тъй наречени, които са по-нисши, почват да черпят... Да съхранят. Не.
Не, защото те черпат от тия костите неща. Ако гръмне пиратка, ако някъде има двама тива се ловят за гушата, това е много хубаво за тях. Прекрасно. Да има крамоли, разправи, побойща и те черпят. Но аватара точно на това не трябва да им даде. Дали ги храни. Оп! И той като разсея в междуземното пространство, той знае къде да изпрати. Той самия може да се чисти, може да чисти и другите, и цялото село да чисти. Знае къде да изпрати този негатив. И фактически уния стават гладни. Като са гладни, обаче нямат сила. Защо? Злото или те наречената тъмна сила, тя няма собствен източник на сила, а черпи сила от добродетелите. Значи всеки един порок черпи сила от добродетелите на човека. Самия порок, той няма собствен агрегат и собствено нещо да произвежда енергия. Абсурд. Просто няма. Но се поддържа с какво? Поддържа се с добродетелите на самия човек, той не. Чуждите добродетели го подхранват. И заради това, когато ние сме премного милостиви, предобри, с прекаления светец и Бога не е това, както казвам, значи прекалено добри човек не е добър човек. За мен е справедливия човек. И аз го гледам, че той е, както в случай с мой приятел от студентските години, що му даваш на този 3 пъти пари? Защото за 800 лева те ще го прибият, той е играл там на рулетката, нали? И фактически не ги е изплатил на казиното, вика, и он ще плати горе или да го прибият. Един път като го бият, повече той ще спре да играе. Ама защо да го бият? Добре, щом си толкова добър, даваш му парите. Но не непрекъснато идва и ти иска пари. Значи и той няма си научи урока поради твоята прекалена доброта. Но да знаеш, че твоето не е прекалена доброта, ти бъркаш в съдбата на този човек и оттам вадиш и си слагаш камъня на твоята и ще береш ядо. Както и бе, паднал от скелето, нещо правил, вика, ударих си един бъбък, къв бъбъка, скъсани мускулни влакна. Така ли бе, душица златна? Аз на кого да справя? Ама това ти защото си прекален. Как? До водата не, нали вика да бъдем добри. Ама да бъдем умерено добри, бе, моето момче, бе. Има, всичко има граница. Разбери ме. Както и да, но ето това е, и утре ще говоря за това. За тия подводните камъни по пътя на Господа и онова, което ни бърка нас, защото ние си мислиме, че сме прави, а фактически не сме. И защото ние помагаме на хора, на които не трябва да се помогне. Значи, аз съм студент в Търновския университет. И не знам, имах една преподавателка, Мария Иванова, тя беше екстрасенс още тогава. Голема ясновид, но по време на социализма не си показва тия качества. И аз съм вече отишъл в Коми, работи там, има един семинар на поетите и ми изпращат от Коми, работих във вестник и журналист вече, в Москва на този семинар, ще казвам си го, имам преведени на руски, на български. Отивам там и в българското посолство има и хотел там. Отивам да живея там с още двама души. По-рано надолу сещам в барчето моята преподавателка. Почва да си говорим и тя ми се зарадва и аз се зарадва. Не са на нея. И още не беше дошла, това беше 4-5 години преди да дойда. И докато седиме така и вътре пиеме, аз толкова класно, колкото изобщо съм пил тогава. И тя ми вика, Георги, искам нещо да ти кажа. И вика, чух в университета, че имам някакви способности. Вика, и ти ще ги придобиеш, виждам те, вика на тебе, ти ми вика си, сега вика още не знаеш какво си. Ама ще дойда, бе. Не искам нещо да ти кажа. С тази прекалена доброта в момента, когато си ти непрекъснато помагаш на хора, които нямат нужда от помощ, само за това, защото ти пищат на главата. И идват и пищат. Разбери, че това са нахалните хора. Истинският човек, свестният, който е достойно и уважава себе си, никога няма да отиде така. Той може да умре от глад, обаче няма да поиска. И тогава ти трябва да го видиш наистина и да го попиташ. Искаш ли да ти купя един хляб? Тогава вика, той ще ти каже да, искам. Но сам да отиде или да проси, това не. Това се вика достойните хора. Останалите недостойните, само защото няма, и аз това съм се обидил. Един идва и като ми пищи на главата, вика, дай 2 лева.
А той, за какво ги използва? Цигари да си купи, кафето да си пие и да си гледа живота, защото той не беше свикнал на никакъв тут и беше завлекал целия град, нашия, той е малък град. Но върха беше, когато една моя близка, позната, пие си от тях кафето, защото с бати, той е тук от близнаците, много сме близки, мояк беше. И тя желено нашата махала и аз отивам да си пие. Тя вика, тя мъже и почина и я остави с момче и момичета близначета малки. И вика, идва това, вика, нашия приятел, защото познава го, и вика, слушай, дай ми 2-3 лева на заем, че нямам пари. И аз викам, виж какво, не са ми дали заплатата, нямам, тя в детска градина работи. Вика, не са ми дали заплатата, нямам. Вика, даже сега от детската касичка, вика, тук съм я отворила, ще взема стотинки да купя, вика, на децата хляб и кисело мляко, вика, и ако останат, вика, те така са си събирали децата за кашкавал нещо. Той човек какво направи? Тя не можа, сигурно, може би до сега не му е пуснал. Вика, взема касичката и стартира обратно и вика, аз нямам пари за цигари, вика, и за кафе, децата ще им купуваш да дадат. Може да изкарат един ден глад. Стана и замина. Една майка, вие как мислите? Тя излъчваше в момента такава ненавист към този човек. И вика, този човек повече за мен не съществува, не искам да го виждам не тук в нашия двор да влиза и вкъщи. Не искам да го виждам, вика, тук в града да влиза. Това е истински случай. Аз говоря само истински случаи, затова много хора ме слушат. Защото те са проверени от живота. И аз още тогава ви казвам, виж какво ви казвам. Абе, простимо на този човек. Само идваше у нас, беше единственото място, където го посещах, нахранвах и скъпвах без пива. Докато накрая и медици, моята жена каза, виж какво. Той е повече, не искам да го вижда. Той е паразит и само влачи, вика тук, до тук ми дойде. И аз, в крайна сметка, не командвам, нали, никой петел не пел вкъщи. Викам, следващия път идва, чупи ръце пак. Викам, казах му името сега, няма да кажа. Данчо или Иванчо. Викам, виж, тук таблата повече е затворена. Аз искам, ако съм аз шефа на къща, това, че не живея сам. Тук живеят 15 човека в тази къща, нали? И викам, и не те иска. Само аз съм, който те иска. Съжалявам, това е положение. Така. И, значи, за да си научи човека урока и ние непрекъснато бъркаме, затова прекален светец и Богу не е така. Защото прекаленият светец е фанатик. Татко ми каза, синко, ще се пазиш от два вида човешки личности. Няма да имаш с тях никакво взимане дава. Ми каза скоро. Вика, не искам да контактуваш, тъй като те са извъртили природните и божествени закони с полови извъртените и с фанатици. Само да усетиш такъв човек, моментално си тръгваш без да те еня какво ще му е мнението това на това. Те са на друго ниво на съзнание, вика, изобщо нямат това човешко ниво на съзнание достатъчно. Другите, дето има 25% човешко съзнание, 75% животинско, са повече хора от тях. Спазват нещо. Аз в първи момент не можах да го асимилирам. Той това ми каза. Защото аз го питам, тате, с кой да не контактува? Нали? Защото с всеки. Нали? Като съм аватар и като съм слязал тук, трябва на всеки да обърна внимание, на всеки да спася, всеки така. Да, ама не. Да, ама не. По-добре с терористи, бе. Мошеници, престъпници, убийци, да, контактувай си. Прекрасни хора, престъпници. Но не с меките китки, които меки, финни, нежни, таланти, но татко не даст. Не, че не ме харесват меките китки от махалата, не, че не си пиех кафето с тях, са и кафето не си пиех. Предпочитам с престъпниците от махалата, които са известни, разбира се, да си не си пиех кафето. Но сте те. Какво им казваш? Сигурно се срещаш такива хора, просто да ги отдягваш. Срещам се за всякакви. Такова голямо разнообразие от хора, наистина, и разбира се, на всеки му обръщам внимание. Малко или много, но по принцип, когато ми беше дадена тази инструкция,
Не задълбочавам отношения. Може да кажа добър ден, нали, на човека в заведението, защото го знам какъв е. Макар че едно време един такъв ме спаси от глад. Той дена бях ял два. И той, нямах и една стотинка. И той ме вижда, аз бях, не си бях вкъщи, бях далече тук. Из България бях някъде и поне бях дива глава насам и там и няма. И влизам на едно място, но той ме е черта с задна цел. Аз на другия ден разбрах и вече да ме нямаше. И да пусна го няма. Значи той, да. Нали, не с мисли, с задни мисли. Защото и вечерта виждаме, аз влизам, нищо, пия вода в цяло заведение и той дойде с една при мен и вика, бе, как се казваш, откъде си, за първ път те виждам, нали? И вика, аз ще спа в парки и на другия ден хващам на автостоп, пътувах и там ме е заварил автостопа. И вика, бе, ти може и да си гладен. Викам, да, бе, викам, нямам пари. Пушиш ли, пиеш ли? Викам, не. Викам, нямам пари, така и на автостоп ще отивам, ама тук ще изкарам. И му казвам истината. Каква е абсолютно истина сега. И що не кажеш, бе, я веднага. И то селска кръчма, ама това селските кръчми направо си бяха ресторанти. Даже в събота и неделя с жива музика, ако си спомняте по-големите села. Имаше си всичко, по-време на социализма, изключително. И първо, второ, трето ме нахали, вика, вика, бе, няма къде спиш, ела, вика, при мен спиш, вика, там имаме една стая. Аз вика, къде каза, че работи? Някакво предприятие. И аз викам, не, викам, то беше юли. Отвън каже, викам, аз вътре не мога да се. Викам, дядо ми казваше, че е грехота, когато е лято и е хубаво времето, да спиш вътре, трябва да спиш отвън и спеше в каруцата и ме вземе като дете, да спия в каруцата по зведите, после се остава. Некой ме пренесели, Бойчови или Павър. И така, и викам, не, няма. И той вика, бе, остани и утре, нали, тука, вика, имаш ли работа? Вика, не, аз съм тръгнал, викам да си търся на едно място работа, отивам, са ми обещали. И това, по скит. Ама беше ми интересно. И на другия ден, пак влизам сутринта и вече къде канджията съдържателен вика. Вика, разбрах с нощи, вика, че нямаш пари тук от Димо. Димо се казваше. И вика, сега ще тече пас едно кафе и ако си гладен, вика, нещо ще ти направя един сандвич. Вика, няма да ми плащаш. И аз викам, как така, викам аз, ако мина обратно, викам от тук, като мина, ще ти платя. И вика, няма да плаща. И аз викам, не съм гладен. Едно кафе, викам, стига ми един чай. Той ми отива, един чай, приятел. И вика, добре, че с нощи не оттрябва. Ти знаеш ли, че това е най-големият прераз, като тук на регион. В това текст ми го вика, човек. И аз изпих си тия работи. И изненах на шосето, той е голем такъв път, нали? И още първата кола един тия справи ме качи. Обаче, да, беше много интересно и заради това, ето, дори само в този случай, аз имам едно, знаеш ли, човек, като му направят някакво добро, особено, значи, ако е човек наистина духовен, той не забравя никога добро. И остава с благодарност. Аз съм останал с благодарност. Десетки години от тогава са минали. Къде толкова години са минали, сам ме да кажа, нали? Ама мисълта ми, че аз съм запомнил и доброто. Интересно, че не трябва да се дава и сила на злото. Не, че не помня. Помня. Ето, тук не съм изпълнил тая така поръка на Господа и на Учителя. Значи, когато ти направят нещо недобро, нали, към тебе, ти трябва не само злото да го простиш, а да го забравиш. Не мога да забравя. Ама те са ми вътре в сейфа и няма забавяне. Не, че не съм простил. И съм простил 100% и отгоре. И тия хора съм преобразувал негатива в обич. Аз ги обичам, но не мога да го забравя. А фактически ги обичам тия хора и им излъчвам обич. И са ми симпатични точно такива, макар че нещо са ми направили. Но по принцип и съветвам. Значи, като има негатив и зло, не само прощавате. Ако го забравите е идеално. Нас просто не мога. Сейфа ми е такива. Всичко помня. Докато има и други хора, които направи нещо, ядоса се, даже си сбият фона
Край после забравя изобщо. Ето така, когато ме посветиха, на 30 човека ходих, всичките, трима ме бяха били. И аз отивам да искам, двамата са си заминали отвъдното, обаче един беше жив с ученика ми. И отивам от него. Абсолютно забравил какво се случи. И аз не го припомня, викам, едно време, викам, тия, знаеш, нещо имахме да спари и да си простиме. Той вика ми, добре, Георги, що ми ще се простим? Началник на някакъв склад беше, ама той отивам след 30 години. Вече помня, 30 години. Аз помня 300 години, 30 000, 3 милиона години. Но той не помни. Как ще помня? Значи, детска работа била, ние сме били 7-18-20. Да. Който причинява ти майка ти забравя, а пък ние, понеже ни причиняваш, че лошо на хората. И зато ли ги помним лошо. Другия, който прави бели нон-стоп, да речем, нали, ти ставаш, обаче не го забравяш като си. Виж какво. Фрапиращо е за нас ли сякаш смисъл. Ако си направил 3000 бели и 3000 дивоти, няма да ги помниш. Ама ако си направил 3 или 3 са ти направили. Да, и защо не може да ги забравим, защото са по-малко на брой. Има с това с материя. А едно време по майчина и по бащина линия имаш 9 поколения назад, всички са предали все нещо от тебе. Нали като идваш. Но сега новите хора, значи новите хора имат само от предишното поколение. Всички 8 неща назад. Значи Бог, когато не може да изчисти с обикновен човек, няма праведно хора, той прави друг човек, който отива като посланик и изчиства. Но това вече след 2000 година са длъжни всички храми да бъдат изчистени на нула и всички, които се раждат сега. Говоря за 6-та раса или за 5-та раса, 6-та подласа на 5-та раса. Не говоря за онея със съзнание на 3-та раса, които са всички цветни. Нали? Моргави, черни, червени, каквито да са. Шълки. Да са друго съзнание. Друго съзнание и малка част от тях дорастват до това съзнание. Другите. Значи те продължават линията. Но бялата раса, алийската раса, която е, изкарат ме расист, но аз знам какво говоря. Аз обичам всичките еднакво и Господ ги обича. Но щом ги е разделил, значи ги е разделил по нещо. И това. Значи бялата раса се чисти точно по този начин и взимаш само от майка си, от баща си, евентуално, и остава нещо. Даже от дядо ти и прадядо така няма. Всичко е изчистено от там. Иначе, значи преди 20, 30 или 50 години, поколението, като се ражда детето, то взима 9 рода по бащина линия и 9 рода по майчина линия. Всички гени, които са вътре, се има по-малко у него. Сега няма. Сега има само от последните. От майките, от бащата, евентуално. А може и да няма нищо от тях. Абсолютно. Целта ми е моята душа, ако отиде в подводното смисъл, физически приключа тук и се върна отново. В същия род ли ще се уча? Не е задължително. То в същия род. Значи, душата не е обвързана всъщност с рода, земния. Абсолютно свободна, разбери. Това е най-хубавото нещо, че ти дава свобода. Това. Че може да си прежелец в рода си. Значи, а това, че ти обаче, ако не си отличник на курса, не избираш. Значи, ти трябва в предишния живот да си абсолютно праведен и тогава вече, като имаш още едно или две граждани, те питат и ти дават възможност. Останалото те хващат за ушите и те изпращат и съответното семейство, без да те питат и без да гъркат. Ама аз не искам. Бе, никой не те пита. Там. Сега за новото постоянно се говори, че на 28 септември ще бъде тотално подмяна на ДНК. Вярно ли? Има нещо такова. В края на септември и на мен ми е казано, че има нова духовна трансформация и то просто ще се усети. И се слънчево затъмнение утре. Не, то става постепенно. Значи някакво супер ново начало, всичко тотално се промени. Да, има нещо такова. Тотално това е с катаклизма. Но това е за определени съзнания, разбери. За Дедо Пешо не е така. Той няма да разбере, че е 28 септември, нито пък, че е 22 или 30. Него не го интересува. И за повечето съзнания. Но за извисените съзнания, те просто ще усетят тази промяна в себе си. Тя ще бъде и на физическо ниво, и на енергийно, на психическо ниво, и на всички нива.
ще усетят малко или много, както се усеща от юни-юли. От юни-юли насам нещо става съвсем различно. Още в По септември някакъв малко миналото. усещане не мога да го обясня и не се види. Тоест тогава, ако това нещо стане, значи връзката дори с родителите също ще прекъсне. Но ДНК толкова има толкова много са- хора, които са духовни и се изпреварили тази трансформация. Разбираш ли? 28 септември те няма да го сетят. Защо? Защото те отдавна са минали 28 сола, 28 септември. Може да са го минали преди една година, може би преди две, а може би преди 2 месеца, нали ме разбираш? Следователно те продължават нагоре. Значи това. Но има за голяма част, може би, малко повече на физическо ниво ще ги побудне физическия свят. Тук е енергия. Даже сега тази сутрин преди да тръгна видях една нова новина излезе, че софиянци в източните квартали се притесняват, че се чуват някакви тътени от Витоша и се предполага, че това е някакъв вулкан, който сега вече Се активира. събужда след толкова години и пак го свързват с тези промени. Сега доколко е вярно, без да стряскам никой от София. Никой още не е. Това Не, буквално други новина работи се от днес. говориха, пък тя не станаха, защото светлата сила си знае работата. Когато гледах филма Апокалипсис на небето, не той е американски, а истински, и тогава се даде, че като избухне, като удари кометата областта Земята, 95% от вулканите ще кажат бау. Ето на Витоша не каза, но пукнатината беше голяма в София. Но сега вече и това няма да стане. Значи, виж, нещата се изменят, така че отгоре ги изменят и нямам право да пророкувам за неща по-малки. Големия знам, преходът тече. Е само това. И се изменя човешкото съзнание. Говорят хората и как почват ни теории от това да се вадят. Какво представляват размяната на аспекти на душите, между душите? Размяна на аспекти между душите. Може ли така наистина човек да даде част от душата си на някой и как става обратното връщане, ако пожелае? Много дълга е тази тема и ще ти каква е, вече ти ми говориш за клонингите и ми говориш за инвитро. Между хората не е ли възможно? Между хората не е, освен ако наистина са от една духовна верига. Тогава те просто си имат във всеки го има част от всеки. Вече ти става ясно, нали? Всеки във всеки го е част от всеки го от тази духовна верига. Макар че искам да ти кажа и по-голямо. Всеки от всеки го в цялата Вселена има. Така че всички са брати и сестри, разумни същества от Вселената и ние така трябва да всички сме едно цяло. Нали? И заради това да ти вадат, дебели книги са написали и така нататък. Има истина доста, но тя няма поднася по общо достъпни начин, да ти го кажат по най-прост начин. Така ще видите, значи случи се нещо в живота, на което значи една моя позната влиза в Какашовите и каза, че между двама човека има размяна на аспекта на душите. Така? И поради тази причина се случват определени неща в живота. Докато, примерно, сина ми каза, че всъщност са се разминали двете души, което го каза като цяло. Да, това е друга страна. Да, сега слушай. Това е подмяната на душите, това е най-простото нещо, което Исус го е правил и учител. Значи сменя душа. Она, който се съгласява да излезе от това тяло и карва друга душа. Аз съм го казвал, това е известният случай с баба, разбира се. Това е. Значи душите има съгласие да се сменят. Значи това е да се променят, за да могат да се изчисти карма или нещо друго, или не знам какво, но това е винаги със съгласие на света си. Те самите абсолютно да могат да го направят. Значи винаги има един Елохим, т.е. от висшия божествен съд божество, който трябва да бъде посредника, за да го направи. Мога да ви кажа два случая. Един случай има един известен, много известен, източен адепт и духовен учител и на него сина му е млад на 35 години и умира. Господ го прибира. Душата обаче се върти тук, тялото го няма. И той вижда, че минава един селянин, точно на същата възраст 35 години и кара карусата. И той, без да иска разрешение от Господа, а го може технически да го направи технологично, вкарва душата блуждащата на сина си, вади оная душа и я изпраща и слага душата на сина си в това тяло. Значи сина му вече е жив, но е в съвсем друго тяло. Той се прибира вкъщи, жена му се хвърля, той вика, нямам нищо общо с жено с тебе, нито с детето, аз съм еди. Кой си?
Те не вярват, защото външно е така. Това се е случило, да кажем, и 150. И въпреки всичко, той ги залязва, става и си отива. Оня, който го е направил това, той знае какво ще му се случи. Има после да бере явно много години. Но той е могъл, говоря само като технологичен факт, да смени душите. Идват при учителя, двама от неговите много добри ученици, и казват: учителю, нашата баба си отива, но децата много са малки, правнуците, много я обичат, направи нещо да спасиш. Той прави проверка и вика: виж, душата не иска повече да седи на бабата, тя трябва да си замине. Обаче, ако искате, аз ще вкарам друга душа, която е съгласна в това тяло, и бабата ще остане да живее при вас и ще удължиме с 5-10 години. Тя била на 95 години, с 5-10 години живот. Което не, това мога да направя, като оздравя тялото, което остава тук за толкова живот. Ще шета, ще бъде здава до последния момент. И те казват: да, обаче искам нещо да ви предупредя. Няма да ми се оплаквате. Аз това ще го направя, но вие няма да ви се оплаквате да идвате тук. Защото това няма да е нередно, тъй като аз го правя. И е редно. Обаче има други неща, които ще ги видите. Искате ли? Искате. На другия ден учителя казва: обиколих цялата Вселена за 24 часа. Голямата, не е малко тази нещо. И само една душа блуждаеща се съгласи да влезе в това тяло и да изкара 10 години на земята. И тогава вика: опуснах душата на бабата и тая смеих. И тя сега е при вас. Бабата става жива, здрава, започва да шета. Обаче уния идва след няколко месеца и казва: учителю, това не е същата баба. Виж, бабата е същата и не е същата. Какво става? Те децата искат палачинки, тя им прави мекици. Или нищо не прави. Тя е много мързелива. Не копае, не прави, не шета, лежи по цял ден и вика: не интересува, излезе с съседките и клюкари из малата 24 часа. Това баба ли? Она баба се грижи, тя обича ги. Казах ли ви да не идвате и да не ми се оплакват? Сега ще я търпите 10 месеца. Вече горе това ви стана ясно. Сега, има това, което го казвам, смяна на душите, има и нещо друго, допълнение. Лекция на душата с ядо и без ядо. Цяла лекция аз не мога да ви дадя тук 4 часа. По-малко не мога да я кажа, колкото е общо достъпно да я кажа. Нали разбираш? Много мнозина слизат тук аватари с част от душата. И тук му е празно. Дори на аурокамера гледаш: защо ми е празна главата? Празна ти е над главата, защото с една четва те пускат отгоре. Те пускат само душа. Значи, ти идваш от една монада, от един висш аз, който си вързан с една джемка, с една белишка, с една кришка, да, с една връв, с едно въженце, да, за тая монада. Част от монадата си. Има си технология за тук. И там монадата, където там горе ти си голямата част от душата при монадата, там да каже има едно богатство, което един съндък е и всичко е вътре, да каже вътре в този съндък има 1000 жълтици. Това си ти. Говоря символично. Така. Обаче, плащате на земята и от тия 1000 жълтици ти слагат само 10. Ти идваш с това. Щаквай с пръсти, викаш: аз съм голямата работа, его, аз това, онова. Да, защото знаеш, че горе имаш 990 жълтици, нали? Ама ти само 10 имаш тук и фактически си нищо. Тогава ще бъдеш скромен, смирен с тия 10 жълтици. Ама, ако почнеш да получаваш, тогава Господ гледа и вика: това моето момче почва да поумнява, да му дам още 10. Дам още 10. Значи, започва да вкарва дух. Това е вика вкарването на духа. 7 пъти е даден дух на учителя Бенса Дуно, като първото даване на духа е 1897 година, на 7 март. Значи, вкарване на дух. Това, че и той за това каза: аз нямам нищо общо с Петър Донов. Оня Петър Донов си има. Що? Защото при Петър Донов е имал само какво физическо тяло и малко душа. После почва 7 пъти, като му дава и го пълни напълно. Аз имам до сега 2 духовни трансформации. Това е. Да мисли, и аз съм бил празен съд. Обаче имам още много празна. Главата ми е още много празна. И сърцето ми е празно. А още много пъти не знам дали още на 5 порции ще ми го дадат или на 10. Но аз знам, че съм празен съд. Това е. И скоро, когато виждам, поглеждам човек и го скинене ми, на мен ми е ясно. И ясно виждаш, те казват: защо не кажеш на този човек, че ходи с половин душа и с една трета или с малко? Как да му кажа? Защо да му казвам? Когато Господ реши, ще го напомня.
Не мислете, че сте пълни съдове. Много е хубаво да си празен съд, защото има възможност да те пълни. Ако си пълен и си като дедо Пешо, ти си напълнен там с она елементарна енергия, бетаракийка и нищо друго не те интересува, нали? По-добре да си празен съд. Значи Бог знае как. Така. Значи всички тия работи са и така, както говорят мъдреците, и не са така. Както ти ме питаш. Значи има нещо, да? И не. И е така, и не е така. Защото ние с земния си разум не можем да проумеем точно. Мъжа ми преди 10-11 години претърпя катастрофа. И всъщност сина ми твърди, че тогава, когато е бил в болницата и когато са направили операцията, страхувайки се за живота си, е влязъл в тялото на бившата съпруга, тя съответно там излязла и са се сменили. Да, възможно. Това е напълно възможно за момента, защото собствената ми братовчетка казва, баща ми е налегло и почина. След като умре, вика, изведнъж мина душата у мене и аз разбрах всичките му болки, опериран от бъбрици, болки, тежести, страхове у мене и като почнах да моля Бога след 15 минути, вика това състояние. Успях да изкарам собствения баща. Той не искаше да замине нагоре към светлината. Винаги се явява една светла звезда. Това е неговата звезда, пише аз, който се явява под формата на звезда. И душата, и изтегля душата като лъч гор. Ето казвам ти технологично как става. Но много свързаните с материята не искат. Чисто и просто не иска да се отлети. Защо? Защото е много е свързан с тази материя и с тази планета. А духовният човек е точно за това духовен и ние го учим как да умри. Аз съм гледал, това се казва диамантената смъртта. Земният ми баща така се отиде, защото той беше свети и беше слязал тук. И майка ми беше свети. И всичко си е точно. Ама когато човек не знае и е елементал, той тук се хваща за първия и ако му е по-силна наистина душата, той даже може да изблъска душата на другия. Обаче след това хоп, пипват го и го изтеглят вече. Може ли трайно да останат така разменени душите? Трайно не може да стане, защото има една светла сила, която команда. Това са господарите на кармата, ангелите, които идват, те допускат тази размяна, да допускат така. Ако е с цел урок, примерно... Именно за цел урок. Цел урок, ама това е закон. Не може изобщо да разменят. Значи, може да се размени информация, може да се размени, така да се каже, програма. Значи програмата може да сложиш и на двамата една и съща програма и ти викаш, смениха ни души. Значи тази програма или да разменят програмите, но не души. Значи твоята програма си научил урока, вече не минавал там и понеже е горе-долу точна твоята програма и неговата програма идва тук и ти викаш размяна на душите. Размяната на програмите не е размяна на души. Може да бъде сигурна в това, което ти казва. А така изглежда и понеже много хора, как да кажа, има хора, фаща перото и пише дебели книги и каквото му дойде, пише за свободната воля. Нали, аз казвам, пак няма свободна воля, такива книги си издам. И за силата на мисълта. Силата на мисълта, без силата на мисълта на сърцето, е чисто и просто една голяма така, несериозно да не кажа дивотия, простотия и глупост. Значи, сърцето мисли първо, ако не го включиш в мисълта, тая мисъл, каквото и да е нищо без сърдечната си. Ама нищо. Ама той има много силна мисъл. Но що не пишете истината, бе, хора? Пишете, че не е главата. На земята първо мисли сърцето. Първо мисли сърцето. Мисълта на сърцето се качва в главата, съединяват се. И мисълта на тялото, което е физическото тяло, също мисли. Само, че мисли на 30%. Мисълта на ума, на ментала, на астала и на тялото се съединяват, правят лазерен лъч и тогава ставаш чудотворен. Тогава стават неща. И става чудотворен. Без да ги обединиш тите и ядеш, без крив макаро. Достатъчно. Нито скача в тебе, нито нищо прави. И това е навик дарите бездомните кучета, така му останат, докато не си поеди кръка и вече като ги оставя, от това. Не ми налагате да викне голямо куче, но това ми е бездомно спит и издара. Това не е бързо.
Кръста, не главата, като боли бюджетът, боли 1000 лв. Значи кръста, като боли, той нарушава, може и бюджетът на закон. Това не. Това са духовните закони, които са по-ниски. Природните закони. Значи тогава първото нещо е, че поемаш по-тежък товар. Ама тук в главата, отколкото можеш да носиш. Казваш, ти си, да кажа, приготвен за директор на едно селско училище, отиваш в един голям град, където има 100 ученика и 10 прости даскали, а отиваш в големия град и викаш, аз такова техникум с 4000 ученика, с 1500 учители, отивам да ставам директор. И си изтъпанчваш на директор. Стол и почваш да командаш. Това е положението. Почва да те моли кръста много време, много години. Абе нещо почва да си хвани, слава, той кръста продължава да ти боли. Докато се сетиш, че нещо си кръста. Това е номер едно. Поемаш по-голям, така се каже, духовен товар. И това е номер едно. Пак казвам, за кръстата. А след това, значи кръста може да боли и ред, види причини, когато бърка. Значи, кръста боли и от това, че примерно непрекъснато живееш в стество от някаква статова форма. Значи, непрекъснато нещо те плаши. Защото продължава това те плаши дълго време, защото продължава да се удържава на кръста. Удържава се на бъбриците това е. Когато, примерно, ненавиждаш някой, няма начин да не ти удържат, а да не ги пътнаш вътре. Първо получаваш само много. След това вътре се преграда. Значи това е явна или тайна, осъзната или неосъзната ненавист към нещо. И в крайна сметка, и за докторите и да кажат, че вече не става така. Трябва да изпълня. Аз бога не мисля, че чудесно човек, лекар се конфираме и трябва да отида. Върката му да защо? Защото да има ненавижда и това не е така. Ето, той не се съгласява с нещата и винаги е негативно, и това недоволство. Ако човек е недоволен, номер едно е лъжата и почва да говори от нас. Това е черно. Това е недоволство. Това не се случва там и после да почва да се разширява. Започва да. Значи недоволството започва да ти поврежда всички органи, съдържания, включително и сърцето. Докато, значи, сърцето го поврежда, разбира се, омразата и недоброжелателството. Не обидиш ли никого, не може да ти имаш там сърце, ще имаш по някъде. И след това или подстъпите към него. Така че, учител ни описва всички тия работи, всяка една част, ако те заболи, или всяка, ако даде така сигнал за нещо, не е описал какво. Бъркаш нещо в духа. И то в духа бъркаш нещо на най-висше ниво. Половина, когато почва да чукат кръка, ръката, тука, болицата, половината глава или каквото не. Точно това е. Значи, бъркаш нещо от най-висше естество и то ти дава сигнал на цялата половина. Това е така. Дясната е повечето земните неща, които са на материалния свят. Значи бъркаш материалния свят. Някой си ощетил, на някой си попалил къщата, на друг си разрешил. Значи не си дал на някого необходимост и така нататък. И много хора, гледам ги напоследък, много хора имат куци. Сега как е? Хората с патери си, къде бях скоро в парка на един град, ама толкова хора си изледиха. Защо Бог вече почва да ги чука? Двете основни добродетели бърки. Ами това е доброто, което е казан десния крак, и справедливостта. Сега слиза принципа на справедливостта. И ако не се съобразяваш с него,
Много бой. Особено ако се смята за духовен човек. Ако се смята за дедо Пешо, живей си. Нищо. Няма да ти стане. Това, че пиеш кобилата, нали, псуваш комшията, нали, пиеш ракия вече на ден, ще ти се прости. Ама ако не си дедо Пешо, а имаш големо самочувствие, аз съм духовен човек, обличам се с бели дрехи, ходя еди къде си, посещам слънцето, нали, чета дебели книжки се от големи учители, цитати казвам, другите ме слушат, и продължаваш да правиш такива работи. По-добре да не се правиш. А това е именно тази горделивост, за която говорим. Прави се на нещо, което не си, и затова те бият. Ако не се правиш, аз съм си прост и тъп и ограничен, идеално. Супер, няма бой. Вече горе-долу разбрахте технологията на боя. И технологията ни издига. Но когато поумняваш и те бият непрекъснато, в крайна сметка, като бях в детската градина, аз бях много палав, не мине и непрекъснато измислят изключително оригинални лудоливи. Те другите не можеха да ги измислят, ама аз щакам и тук и ги измисля. И в крайна сметка след всяка лудолия, тогава си беше разрешено да те опердаш. И ако се оплачеш в къщи, някой от вас ще те доопердашва, защото знае, че винаги учителката е права, нали, учителя там, където си бил, а ти си виновен, а ти пищиш. Докато сега е точно обратно. Както и да е. И обаче какво става? И съм най-немирния в групата, кой какво е направил. Имаше една учител, където ми биеше предварително, макар че аз може би имаш още двама такива лудаци като мен, те лудаки. Обаче какво става? Има рожден ден, имен ден, посрещат се, торта, шоколадови бомбони, донасят майките това онова. На всички по едно парче торта и по една бомбона, по две парчета и две бомбони, защото най-много е бит. Защото щом е най-много бит и като остане от това, учителката направо ми вика, вземи си още едно, другите гледат така. Аз отивам, гледам ги така, с презрение, доволно. Видяхте ли сега? После пак ще ми почват от другия. Не пак ме бият. Значи, оня, който най-много го бият, най-много и награди му дават, когато се не очуваха. Но това съм забелязал още от детското. Значи, винаги се, да, виждаш къде си, нали? Значи, обаче, докато свиках и вече като станах в казармата, наградите и наказанията, аз съм си родил, нали, в военно поdarение на летище, баща ми ще ги приемаш една. Не те интересува, ама че те наказват. Ти да навлез. Отиваш лежи и това лесно. Изобщо не ти. Ама че отличник по бойната подготовка прием. Не те интересува, че сте направили отличник. 3 дена отпуска. Идеално. Значи едното и другото, ама изобщо да не те впечатляват. И когато придобих този навик да не ме впечатляват, тогава чак живота тръгна нормално, спокойно и чудесно. Започваш да приемеш точно. Да приемаш всичко. Мъдър, като мъдреците. Каквото дойде, значи отговаря. Така, хубав ден, прекрасен ден. Да, това е ден, дъждът, това хвали, като се заслушате, това е прекрасен ден за размисъл. Нали, може да бъде и слънчево. Обаче, ако беше слънчево и хубаво времето, ние щяхме да се разконцентрираме. Един мисли за пиланкишета, един мисли за баба си, трети мисли за сватко си, калеко си и така нататък. Сега, като сме тук, мислим за духа. А водата е чиста. Дъжда е нещо истина. Той вика, обикновен човек помага там на един шеф. А шефа му, неговия шеф ми е приятел и заедно си пиеме кафето. И той вика, шефе, аз съм толкова тъп, че и като ме добаш, аз не мога да се разсърдя. Шеф говорил, вика, нека да ли, какво такова? И от тук, като те изпадна, не може, аз нещо ти напиша. Ако трябва да ти написам и да отидеш в магазин и да го дадеш на магазинярката, нали, за да му даде, като му каже нещо, той точно обратно. Да купи 1 килограм захар, той ще купи 5. Или няма да купи изобщо захар, ще купи брашно. Абе, нали някакви пакети каза бе шефе? Значи, ама той осъзнава, че е много тъп. Нали?
И така. Но вече започва да се усещаш и борчетата идва да ме слуша, защото шеф идва да ме слуша и той идва с 4-5 човека антураж. И главите идват. И след той ги наредил на първия ред, нали? И седи и гледа. А той идва да ме слуша мене, а те идват само защото шеф отива и ме казал да идват. И аз викам на едното. Абе, викам, че ти нещо разбрали. Той гледа си шефа, гледа мен. Гледа шефа, сега чуди се как да отговаря. Аз викам, отговаряш, а шефа вика. Галина Георгиева точно отговори какво мисли. Нищо не разбра. И дигна така на мене. Шефа вика, браво, моето момче, поумнял си. Значи, казва вече истината. Само преценка си казва. Нищо не е разбрал. Значи истината, много уважават истината това. Може да ти дадат някой път тест, който не може да го решиш. Разбираш? Да. Когато първия път казвам на един, викам, защо предателството е най-голямото приятелство? Не знам. И когато каже честно, не знам, значи той е отговорил на тест. Когато не знаеш наистина на някой въпрос, няма да се опитваш да измъкваш от 9 кладенци вода или да го коментираш. По-добре директно казваш, не знам, ясно, точно. А не да кажеш, абе според мен, нали? И почваш да измисляш нещо, обаче то няма връзка с истината. Защото не от тебе ти се опитваш нещо да фризираш, да го нагласиш, декларация да го направиш. Ама не. Заради това слиза духът на истината и справедливостта и без истина вече лъжата е изключително опасно нещо. Ако успее човек да живее само един ден, каза, само една седмица без лъжа, около мене вика започнаха да стават чудеса. Но във всяко едно отношение. И най-дребната и най-дребната. Когато седиш на масата, хапваш и дъпчеш и те пита по телефона на тебе, какво правиш? Не отгледвам, ям. Какво да виж? Ява, окей. Казваш, той не човек, той не те вижда. Чува, че нещо курпа там и не знае какво е. Казваш му за какво става въпрос. А не да се срамуваш, да се плашиш, няма от какво да се срамуваш. Аз казвам, срама, вината и страха ние трябва да ги изхвърлим от себе си. Това са първо, втори, трета чака. Първо, втори, трета чака. Те ни бъркат. Те, когато има страх сами вина, те ни водят. Как мога да те води долния свят? Ще се качиш горе. А енергията не трябва да се движат през чак отгоре надолу. Енергията знае къде се движи. Само е пусти. Енергията си знае, всичко си знае. Ако затвориш, примерно първа, втора и трета, айде първа и втора чакра, примерно, ако затвориш и движиш нагоре, само общуваш, да кажем, повече с... Ами, виж какво, ако затвориш и трета чакра, ти ще отвориш кундалини. Вие мислите, че кундалини от втора чакра. Не бе. Кундалини минава и през втора чакра и се засилва оттам. Обаче фактически всичко идва отгоре. Нищо не идва отдолу. Само минава отдолу. Само минава, засилва се, почва да се трансформира и се върти. Това е. Обаче не съветвам никога, тъй като няколко човека вече си отвориха кундалини без да знаят да я управляват. Значи направо, често казвам, е по-тежко от всякаква болест. По-тежко е състоянието на човека. Той изгаря непрекъснато му е толкова зле, че едва му правих едно момченце. Младо момче, но беше при него, защото иначе, като му кажа с какви методи и техники, той кундалини може да намали и да я заключи. Значи, който е отключил и е пуснал, той трябва да я прибере и да я заключи. Нали? И да не се занимава с нея. Но то беше яло една тибетска гъба за отваряне на кундалини. Това вече беше, понеже механично приело и то физико-химически състав на него, значи много трудно 5-6 месеца, едва докато се оправи. Като му казах най-сетне да изпълни това упражнение, 6 дена в хоризонтално положение, без никакво движение, освен миглите, както мигаш в момента. Само миглите имаш право да работи. Разбира се, представяме, пиеш вода и ходиш до туалет. Нищо друго. Значи лягаш и 24 часа, така ако може да изкараш, и ставаш през няколко часа. Но, щом легнеш, пръстите не си свиваш.
краката не. Никакво движение, освен клепките. 6 дни. 144 часа. И тогава е закрит. Той го направи това, като се опитва 2-3 пъти да започне, викам, ама не става. Става, моето момче, ще го направиш. И третия път изкараше следен. Карахме я и живна. Иначе беше получовек, а на 27-8 години. Викам, защо пипаш там? Защо без учител правиш тия работи? До тебе имаше учител? Не. По книги, чел, ял, пил, некой му предлагал, Викам, ама, вие с какъв правите тия работи? Вие нормални ли сте? Ма некой, че донесъл индианско питя, некой ми предлага нещо друго. Но това викам, нищо не пипаш и нищо не те интересува. Господ те издига в духа. Не веднъж съм казал за едно момченце автомонтьорчето, моето приятелче, на който Господ му отвори тетото, който той почва да вижда всичко. Остане повече и от мене почва да вижда. Лед други светове, лед други реалности около и нашите, не само това изменение, още някакво изменение. И започва да говори с всички същества. Отивам, вика, в канала Бот, отдолу на колата правя пленицата, и едно зелено човече до мен, едни светли кълба, всичко стана друго. А що му даде? Нито си използва източни, западни практики, йога, глупости, кундалини да ходи, рейки, нищо. Обикновено, прекрасно момче на 30 и няколко години. И изведнъж получава тия висши способности. Защо? Защото е чисти просто честно и специално момче и поради тази честност и не лъже е вдигнало вибрациите си. Щом вдига вибрациите си, отгоре го гледат и го дават бонус. Значи ти стигаш до този раб и оттам вече започваш да черпиш благата. Защото първите рабкове са глупости и буклуци отдолу. И отдолу са негативи, а отгоре са значи добродетели. Стига до това. Обаче той ми вика на мен. Като видях, вика, питам местната екстрасенка, влачката, живи и здрава, да е, на 80 няколко години, и там му казва, слушай, моли Бога да ти вземе дан. Ама аз искам да си храня семейството, не искам тази дан. Ама викам, хиляди хора, милиони по земното къбо, искат да им се отвори тето, като на тебе искат тази дарба. Вика, пари ще дадат много, всичко ще дадат, правят практики, денем и нощем, значи медитации, дивоти, нямам думи. Само и само това да постигам. Ти си седя, върте си болтовете на колите и Господ ти даде дарбата. Нали? Така му викам Петро. Така. Сега е автомонтьор в Лос-Анджелес или там. Да. Нали? Да. И искаше да замина за Америка и замина. Вика, бабата ми каза, моли Господа си вземе обратно дарба. Щом не е точно 2 седмици. На 14 ден отивам на работа. Край. Повече всичко изчезва. Затова ви разказвам тия работи, за да не се правите на духовни или да не се юрвате много в духа, а да чакаш. Значи, живееш, не че да не се интересуваш, живееш нормално. Живееш като човек, само че трябва да бъдеш почтен. Значи тази почтеност се изразява в това нормално живеене, да не напълваш. Който напълва, нищо не постига. Напротив, отдалечава неща. Това съм се убедил. Когато не бях доле някога, 1000 денонощия. Всичко съм на... Толкова да имаше подобрение. На 1001 ден отивам да си пия кафе. След една седмица Господ подобрение. Точно не са. Трябваше по-чисти, просто да спра глупости. Ама те не са глупи, защото югийски черта, 10-15 минути гледане в огъня толкова. Ретината на очите там, под такъв ъгъл. Да стъпаш 2-3 съндъчета, едното с пясък, едното с поеди камъчета, едно с чакъл поеди и да ходиш вътре, така това беше зимата, да излизаш, да гледаш, да медитираш 4 часа в една точка, да повтаряш една мантра, не знам колко стотин пъти, нали. Боже, какви дивоти, леле! И аз всичко това го правя и толкова да имаш. Викам, не, аз няма да се предам без бой. Но от простотия съм го правил, от какво? Обаче в крайна сметка, когато го правих толкова дни, като разбрах, че няма да стане, ако не е Божия, няма да стане. И това. И когато се отдърпнах, оттеглих се, точно аз нямах още връзка. Точно след една седмица всичко си дойде на мястото, светна ми и вика, благодаря Господи, аз му говоря непрекъснато, ще сме на него, аз не го чувам. Обратно.
Нямам обратна връзка. Аз знам, че ме чува и всичко си е точно. Нали? И това под формата не на молитва, на мрънка. Нали, на недоволство, изразяване на недоволство. Казвам това, нали? Това е толкова безкрайно търпеливо. Наистина безкрайно. Аз чак сега отчитам, че как може да търпи? Все едно мрънкално, ма детето ти мрънка денонощно. 24 часа искам тая играчка, искам това, искам онова, и непрекъснато ти е на друга главата. Ти майката нямаше го ошамали след 15 минути, друга след 1 час, нали? Коя колко може да изтърпи? Ама няма начин да го ошамали. Да. Много пак ви говори. 1 час. Кога не е? Да. И това са все нелегални, те наричате нелегални лекции. Значи, които... Но Тошко Янчев, като се обади, имате много поздрави от него. Знаменития футболист от ЦСК. И той каза, много се радвам, че гледам и нелегалните беседи. Вика, които са ми по-интересни от легалните. Да. Наистина са по-интересни, защото са за по-тесните. И се казват, може би, по-явни. Нищо друго не прави, но това е важно. И поради тази причина казваме тук за това, че тук по-важно действие има, така да се каже, ротор, който движи, който прави нещата. Душата придобива тази опитност и в доброто, и в недоброто. Значи във всичко. И значи, който е минал през школата на земята, разбира се, поне аватара трябва да мине едно прераждане, макар че може да му е малко. Той трябва да е Елохим, за да мине само с едно. Както Христос слиза. Иначе може да слиза няколко пъти командировка обикновено. Но да кажа, не е като земната душа, която тук се преражда стотици и хиляди пъти. Докато си научи урока абсолютно и докато си стане праведна и си издигне. Но вече по праведност, когато достигне и отгоре слизащите души, Бог ги изравнява и вече не ги дели. Единият е станал светия отдолу, като е минал. Значи това е същото, ще ви кажа по простата причина. Ето виж, едно време трябва да изкажеш военното училище и излизаш с чин старши лейтенант. И после лейтенант, капитан, майор, полковник и така нататък. Си изкарал военно училище. Значи това е родение отгоре. А оня, който тръгва отдолу, от редник, нали, не е изкарал нищо, обаче той е редник, ефрейтор, сержант, старшина, нали. От старшина вече трябва да направи един прескок, за да стане младши лейтенант, имаше такъв чин. След това лейтенант, след това старши лейтенант. Значи това всичко, той минава всичките етапи и перипети. Значи, за да стигне до, когато си стигне, стане майор, полковник и се изравнява с останалите полковници. Може да стане и генерал. Независимо, че той е тръгнал от редник, а другия направо тръгва от офицер. Може да тръгне от капитан, може и от майор, може и от полковник. Но, ето това е разликата. Значи, оня, който слиза с родени добродетели, които само тук трябва да ги изпробва, така да се каже. Защото той няма негатив. Отгоре слизаш и нямаш никакъв порок. А земният човек се ражда със своите пороци, за да може да се научи на доброто. И като тръгна отдолу, той започва. Той преминава всички перипети. Значи преминава от овчар до цар. И от престъпник, серийен убиец, нали, докато става шеф на клиника за деца на болница, като спасява живот. А предишния живот или 5 живота преди това е трепал по-головно. И отива, примерно в Америка, е бил, значи, ловец на глави, когато се избивали индианците, се им плащали следно. За скалп на мъж $5. $5 е струва един кон. За скалп на жена $3, за скалп на дете $2. И са плащали поголовно. Кой е плащал, не знам. Вие може да се досетите. Да. В Америка, нали? До така е. И тогава си избивали целите индиански селища. И понеже най-лесно са се застрелвали жените, децата и старците, които са вътре, с винчестерите. Да не говоря за съдбата на оня, който е измислил винчестера в огромния замък с духове. Всичко това, по-добре не го знае. Аз ви го казвам между другото. Значи,
Защото много от тия души след това са се прераждали и сега работят за светлината и са чисти, почтени, без да знаят, че преди 200 години са били с винче стяла, влизат и каквото шава всичко. Така. Значи, вижте, Бог дава винаги възможност. Светлата сила няма начин накрая да не ти опрости всички грехове, защото е все милостива и все опрощаваща, но заради това трябва все пак да го заслужиш. С един почтен, честен и праведен живот и поне няколко такива живота. И това е. Така че но слънцето става по-чисто, по-красиво, по-хубаво, по-ведло и понеже в момента слязоха много ангели да слушат тук и се напълни толкова много, че вече вижте, самото слънце се просветли, защото те като дойдоха, че те заграха обстановката, те какво прави? Избутват област. Ангел дава топлина и светлина. Да, той ще, значи винаги той осветлява. А някой път дава, нали, ангелите, когато слизат и посветени, примерно, фактически цялата къща свет. Ама светва и отвънка гледа, че тока може да е изгаснал и да няма ток, тази къща свети. Защо свети? Аз съм виждал на човек, който е посветен, нощно време да светят прозорците на цялата къща. Но светят с една не точно електрическа, а леко друга светлина. По-бяла, по-финна една такава, мека светлина. Да. Като гледаш тази светлина, ти става приятно и на тебе. Защо? Защото се зареждаш пред очите. И те викат, какво прави този човек? Пише ли, какво прави, вика, банкет или прави цяла нощ свети? Свети, ама те не чуват, че не само има светля, ами една нежна, финна музика, която излиза от цялата къща, от целия дом. Идва при мен един дядо, не е дядо Пешо, един друг, и ми вика, Георги, ти ли говориш с дявола? Не бе, викам да говоря с дявола, викам да говоря с Господа. Той човека може би си шегуваше, има чувство за хумор. Викам, ама както и да е, говоря, викам с невидимия свят. Вика, ела под моята клуша да видиш какво има там в градината. И аз викам, какво е, бе? Ела, вика, Дело сам. Вика, ела, аз отивам, още съм плайната. И в неговата лощна градина, под клушата, заставаме така. Викам мини. Обикаляме така къщата и само на едно място, около 2-3 квадратни метра, така, се чува. Абе, ангелското пене, бе, духовният свят там направил някакъв портал или някаква сфена и вътре. И вика, абе, аз мислех, вика, че тук, то селото село празно, само дядката живеят още няколко баби и няколко старци. От цялата зона, там където. И викам, бе, дедо Сандо, това, викам, е музика, нали? Той вика, музика, да. Вика, хубава музика. Тя наистина, тя космическа, небесна музиката на ангелите и на сферите. Как да не е хубава? Ама вика, само тук, по-натам няма, вика, ходи, гледах околните къщи да не са си дошли някои внуци, нали, тия, защото той мисли от земна гледна точка. Викам, не бе, ангелите свират. Ангелите свират. Викам, дедо Сандо, тук има един оркестър ангели. И тук тренират. Какво бе? Абе, репетират, бе. Ама как бе, от моята градина? Бе, от твоята градина, защото оттатък не е градина. Викам, оттам е зала. Такава, викам, зала за концерт. Къде бе? Ами викам, ти не го виждаш, ами има едно друго изменение като нашето подобно и там има зала и те цигу-миго там, викам. Я гледайки. Ама вика, не, няма непрекъснато. Вика, от време на време, нали, като мине оттам, чуя, ама да кажа, то се чува 15-20 минути, после с часове няма, но после пак там. И само на това място. Много интересно. Беше. И така го оставих. После не съм, аз и не съм ходил. Той почина на 93-4 години. Дядката. Но беше така, беше духовна личност и може би заради това и в неговата градина са правили репетиции ангели. Значи, тия работи се явяват на физическия свят и сега повечето портали излизат и се приближават измененията и вече почва да се виждат много работи, а почва да се чува. Той кара сега нея, с пътничката и пък виждате, че при нас с огнян.
Защото на някои места Светата Троица са на земята. Примерно тук Исус е в кръжност, нали, съвършенство, на други Светата Троица Исус го правят с тръгване. Само това три принципа са само. Ами виж, за създанията на земята трябва да има остота. Без остота те не могат да живеят. Ще ти кажа простия пример. Един професор от Софийския университет отива в Канада да изнася лекции и беседи. Обаче там все му зле и канадците викат, дай ще му направим пълно изследване и установяват, че той се задушава от чистия въздух. И затова народната поговорка, когато някой така не му е добре, вика, тули го наспуха на колата да живне малко, да диша. Защото той роден в центъра на града, само мръсен въздух, само смог дишал, само това и се качва на Витоша и на някой път. Викам, стане ми зле, аз ще умре. Ми ще умреш, разбираше. От хубавото ще умреш. Сега. Значи, остите форми са за остите съзнания. То не е заоблено. Както един приятел вика, Георги, като ти слушах беседите, почнах да мисля обло. Защото аз му казвам, всички ягли обло, що аз 15 години и 20 нямам звилица. Нямам само слъжица. Защо не други работи не ми харесват? Всичко у нас вече е заоблено и на, гледаме и на залата. Ами обло трябва да бъде. И ние трябва да бъдем обли. В мислите, в чувствата, в делата. Всяка остота, дори пръста така да го соча, или ако ти го насоча просто само за 3 секунди, ще те заболи слънчевия спит. Аз го соча към небето, татко може да понесе. Нали? Така. Това е агресия. Това е насилие. Това е натрапване. Значи, моето мнение искам да го натрапа на небето и викам, аз вие, или също някой, или недо. Внимавай. Така. Пръста соча. Ма другите пръсти сочат срещу мен. Значи, това моментално става автоагресия, автонасилие. И ставаш една стела, ще те подгонят с 10 стрели. Това вече е закон. Значи, удариш на някой един шаман, ще те опляска дъждата. Значи, агресията. Какво е триъгълника? Триъгълника от Отца, Син и Светия Дух. Триъгълника е троичният код на Вселената. Всичко, дори мисленето трябва да ни бъде троично. Действията трябва да ни бъдат троични. Храненето трябва да ни бъде троично. Дишането трябва да ни бъде троично. Всичко да спазва троичния код. Ама троичният код, той става единен. Кое е това? Троичното. Ами ментала, а става и физическото тяло. Ум, сърце и воля. Или дух, душа и тяло. Дух, душа и тяло. Всички, така да се каже, духовни наставници говорят за това. Всички духовни учители говорят. Значи тия работи ние трябва да ги направим, да ги синхронизираме, да ги обединиме, да ги хармонизираме и да работиме с тях във всяко едно нещо. Първото нещо да видим от божествена гледна точка, аджеба дали сме прави. След това от астрална ангелска гледна точка дали сме прави, най-напред от погледа на Господа. След това от погледа на ангелите, които са по-висши същества, макар че ми и по-ниши от нас, като станем светии. И накрая от земна гледна точка, дали това ще бъде полезно за земята. Значи, ако е полезно за Господа, мен не ме интересува по-надолу. Що ме е полезно за него, аз го правя. Край. Нали? Обаче, аз имам мислене вече отгоре надолу. Но човекът трябва да започне отдолу. Това е полезно за хората. Я да ми дали е полезно за ангелите. Не бе. Значи тук ако гръмнем една скала или аз ако гръмна само една пиратка, пиратката е хубава, защото аз изразявам, че идва нова година и ми е много хубаво да се гърми. Джиджи-биджи, музиката до край, гърмене, аз съм на 5 ръки или 5 уискита, фърляме пиратки, гърмат, нагоре става чудо. Много хубаво нещо. Полезно за хората, те викат, празнуват там рождения ден на Георги Измъц. Така. Обаче, ангелите моментално на километър и половина-два се пръскат, един не остава една светла душа тук. И какво е? Идват батовчените, тъмните сили и почват. Идват при мен и Георги, не си ми симпатичен, сега ще ти ударя един. И почват камолите. Защо? Защото тъмните сили почват да те побутват. Те се хранят с какво? С дивоти. Хранят се с галемежите, хранят се с ненавистта и противоречието между хората. Идва батовчада и вика, слушай, бе, ти знаеш и помниш и като бехме на 15 години как ме обиди, бе. Ти ме биве за какво? Че се качвах на вашата клуша. Пуф, пуф, пуф и почва. Що? Защото ангелите ги на. А тук са кои? Ами, хубавите батовчеи. Ясно, че е така. Значи, за човешкия свят е прекрасно да има заря. Фойерверки, това, онова, срещаме нова година.
Обаче за ангелския не. А да не говорим за божествения. Леле, отгоре божествата, като видят какво става и каква е суматоха, се фащат за главата. И викат, така ли. Докато ангелите нямат право да ни наказват. Ама всяко едно божество отгоре от божествения свят, от Елохим надолу, има право да ни ошамали. Серафимите, това, херовимите, идват и само да свърши тържеството. На другия ден пердах до дупка. Първо, Махмудлука е 5 пъти по-голям, защото ти си я напил, ама вече болести. Я вика той, ама грип мехман, ама това стана, ама не ми върви бе, ти знаеш, тия не ми платиха заплатата за нова година бе. Тя ме завлекоха бе, шефа ме завлече. И ще те завлече, защото трябва по някакъв начин да бъдеш наказан, естествено, че за това, които прави дивотиите. И за това, когато вършим едно дело, е много хубаво да подадиш цвете на любимата. Ма знаеш, колкото откъсна, най-хубавата лоза в градината и хубава теменушка, пероники отивам, набирам ги смело. Дедо Пешо ги набира, може да ги даде на кобилата да ги изяде. Не го наказват, че му дадат даже една такива повече. Ма Георги Изволски отдива и прави един такъв букет от жълти, сини, червени и бели пероники. И го носи. Моментално на 10-я метър ще се спъна и значи после, ама защо си се посинил? Посинил съм се. Значи, знам, че не трябва да откъсвам цветенце, защото прекъсвам еволюцията и прекъсвам снабдяването на небето с любов. Значи аз прекъсвам потока на любов в реката на светлината, живота и любовта, наречена така. Как? Откъсвам 10 или 12 рози пероники, ще ги нося аз на любимата. Значи от земна гледна точка любимата ви колора, прегръща се фърлям и на това, слага го една ваза, на другия ден ги изфърлям или на трете, защото увяхват, нали? Голяма работа. Аз съм ги подарил. От земна точка обаче е добре. Ама не е добре. От ангелска е 50% ангелите викат, Георги, ти нормален ли си, бе? Що скъсат тия рози, бе? Ти нали не знаеш ли законите на небето? А божествата викат, я да го опердашите вече, колкото розите имат толкова бодли, толкова ядоме да му дойдат до главата. Една роза по 10 бодли, 10 по 10, 100 яда. И аз се чудя после откъде се ми дошли. Защо? Сега ще ви кажа. Значи, всяка една роза или всяка едно цвете. Пероник. Розата е определена да цъфти и да дава красота и аромат 30 дни. 30 дни аз си прекъсвам и ако късам я на 5 ден или на пъпка, още по-зле. Пъпка и тя още не цъфнала на пъпките, после се отворят, слот във вода. Късам я на пъпка, 30 дена, тя ни излъчва любов към Вселената. Не се зарежда. Горе водят всичко. Аз не се шегувам като каза, всяка една жива клетка ти водят сметка. И горе, който седи до реката на любовта и на живота, седи там едно божество или един архангел и пише от роза номер 5 милиона 555 хиляди. Нищо не постъпва. Защо бе? Знаете ли, има на земята един дивак Георги Изволски, той земята я скъса. Ма как ще я скъса, бе? Той знае, бе. Бой. Да. Ама той скъсва не само това, скъса още 10 този. Да подкупи любимата, че да една целувка и тя да му е мила. Боже! Сега вече горе-долу ви става технологията ясна. Значи, от земна гледна точка, ама докато ме научат да мисля космически, аз ще дали Господ и съществата отгоре са съгласни, дали е добре за тях, 5 години от ден на небето в планината, всеки Божи ден да научи. Всеки Божи ден. Това е така. Сам и почват. Я да видите ти как ще направиш в тази ситуация. Докато се науча, я да видя това дали угодно на Бог. Не угодно. После не ме интересува. Ако ще да дойде министър-председател, ако ще да дойде президента и бат Бойко и ми казва, виж какво, Георги, я дай тук да направим една фондация, да се разпишеш това. Помисля, Господ не е съгласен с това, не е угодно. Тук ще има далавени мошенничества за... Как? Абсолютно участвам в това. Не. Ще съм да имам изгода. Да. Вика, слушай бе, само един подпис и получава 100 000 евро. Каквото иска си вземи. Или 200 или 500. Те милиони играят. Не е тук така. Значи, гледаме небесна гледна точка. Така се научих най-пет отгоре надолу и тогава съм чист. Щом не е добре за Господа, значи за никой не е добре. Но поне от най-напред, от начало трябва да гледаме бе. За хората това е добре. Да, верно е. Ама дали за природата, т.е. за ангелите, ангелския свят е добре?
Нали? И после дали за Бога е добре. И започвам. Лифта на Витоша. Не на Витоша, на Седемтелевския зала го правя. И аз отивам, екозащитник, заставам, викам, пред джиповете, слагаме дървето. Голяма работа. 30 духовни такива организации, ако дошли, или представители на тия. Питам по-нове едно момченце, ама после ми светна. Викам, ти защо си тук, бе, като нас с Стефан? То се напи вечерта и вика, слушай, бе, как с вас, Стефан? Глупости, бе, плащат ми, бе. Те ми плащат, така, вика, един път от седмицата, не, за 4 седмици по 50 лева надница, вика, 200 лева ми плащат без нищо. Леле, той безделник, така, 200 лева и вика, ура. Значи, те подкупни. Значи, половината от екозащитните организации са направени към нещо и те ги командват отгоре и им дърпат конците. И аз отивам там с чиста съвест и викам, аз нали, ще се боря да защитиме природа. Боже, колко съм бил прост. Докато татко не ми каза, синко, стига се заигра, стига глупости. Махни се оттам, вика, защото аз искам да има лифт. Аз искам да направя кръчми и ще ги направя на Седемтелевския зала. Ако искам и кръчми, вика, и чалга. И пържоли ще се правя. И като ми каза така, свих уши и да ме няма. А ония викат, ние ще пазиме Седемтелевския зала чисти. Но ще ги опазите. Щом Божията воля е такава, кой съм аз? Лифта, вика, е хубаво нещо. Той сега за сега само лифта остави. Ще се качват хората. И вика, като тия там, като видят хубавите езера, ако на 100 души им светне малко, що ли двама души дадат да те слушат тебе, защото аз говоря чрез тебе, ми вика, това е прекрасно, това е отличен успех. И така. Добре. Ани, да се ориентираме. Към обяд. Хайде.